Величко, сега от бокса, ел седито и много качали отзае. До нова година, до 1 януаря си готов. Сега ако мога го бартиросам за някой за моя мост. Добре, ако съгласи там. Ай сега някакви така челъми. Сега само го бързиш. Ел седито да слага и го качването до 1 януаря да е готов. Аз представя не сменя карите. Много да има Николай кари. Чиновите са много крехки. Ака дръпица ще излезе нагоре, не мога да... Това е нашата гордост, бе! Много е. Все много просто е. С нашата 70 нали да сме това? Долния малко не ги стърза. Ей, ей!